Hello, my lovely friends. We have here a little visitor. Hi. And today we're pulling out the water pump and we're dipping in the new one. So they're right now, they're pulling out the old one. It's my little helper. So let's see what's happening over here. Ако ви трябва да преместите и тия две кучешки коливи, може да ги преместите, да не ви пречат. Те не ни пречат. Добре. А го бараш хапи ли не? Кое, кое? Зависи кой. Кой иска да го бара, ти ли? А, тя да го бара. То май само идва да се бара тук. Now they're pulling out the old pump, which was only good for 30 meters. It was not an optimal pump. And here it is. Ти видя ли ръкава? Ръкава на тая помпа? Да, да. Ще стане ли за... Не, тя у нас има оригинал. Тя си у нас си бъдуща. Ми ние ще сложим ли нов ръкав? Ходи този ръкав. Ами за да охлажда? А, то си охлажда, той си оригинална помпа. Аха. Тя си оригинална група, са нещо не трябва да се купи. Да. Тя си и Маркова. Маркова и ние трябва ръкав. Не, не. So they just said that it doesn't need a cooling sleeve. These are my dogs, Hebrews, the black one, Hebrews, and Casa, the white one, and this is my helper, and what was your name? He doesn't speak English. Я кажи, как се казваш на зрителите? Как се казваш, кажи им? Шеркан. Шеркан, that's his name. Кажи, subscribe. Okay, so now what they've done is they've freed up this whole thing and now they can install the new one. They'll actually cut this down. They will put the cap, but I don't know where the cap is, so let's go figure out what's happening over there. На английски говоря. Ти английски разбираш ли? No. He says he doesn't speak English. He was asking me what language I'm speaking. Okay. So, we got the electric. And that's the boy's father. His name is Mittin. He's the master plumber here. Now they're gonna be cutting down that pipe. And then they also used all of these pipes and they assembled this long thing, which is the Grundfos Mexican made pump. With the polypropylene pipe with this rope and this cable here, which is white. So, oh my gosh, now they're gonna cut. Cut my thing. Just stay here. Ти много на ниско го отрязахме, да не трябваше. Не трябваше ли по-нависоко? Не. Защото как определяш на колко да го отрежа? Да, се може и да плътно го отрежа. Аз ги отко долу горе да може да събира съдовите балоните. Да имам място за манометрите. So he says he determines the height of that. Може да се вижда водата?
Значи догоре е пълно с вода, а? Не, бам, догоре, ма. He says he determines the height of that by the height that he needs for all this other stuff. He says he can see the water, so it's full. Here is the cap. And he also made a hole in that cap. Watch Zhelio's channel to see how he made that hole. Because the pipe didn't fit inside, so... То първо се слага у помпата с... Да, аз гледам тук. А, дали ще пасне? Да. Кво търси, че? Шестостен, да. Има шестостен за един от тук. Намерих ти. Намери го. Де се набира тъй до кучето? Гледай го, пак ще да се куче да го гони. So they just found the key. Кепе, как го следиш? Гумата, нали е вътре? Да. He's installed one of these before. He says it's not standard for Bulgaria, but he has done it, so he has a little bit of experience with it. То не може по-добре да се отреже от това, защото е ABC, или как му викат? ABS. Твърдо, то като бакелит. Да, направо. Да. На места са чупи. Да. Като тело солиден набрал. Да, бакелит набрал. He says the material is very strong and it breaks. That's why he couldn't make a better hole. Сади ми някакъв силикон, се оплътни после. It's like Bakelite. Със силикон да го оплътним после. Отгоре. Да, отгоре. Като се пусне тръбата. Че не можем ли да му сложим едно оплътнение, едно от тия кръглите, пластмасовите оплътнения е така? Чашка? Да. Може? Да. И отдолу силикона вече. Отгоре силикона. Да. Една капачка. А и там от вашите части. Да, точно те, да. Ако искат да седи за по-красиво. Като розетка да стане, като розетка. Да. He says he will put one of those caps on top of it, so that the hole is not there. So that's the rubber donut. Корал сега студено и дедно стат. Ама пак ще влезе, нали? Ще влезе. Корало е времето. Няма ли такова? Шампуан нещо няма ли? Шампуан, сапун. Течен сапун нещо. Имам, да. Сега ще ли се. He's asked me for liquid soap. Ще дойдеш ли да вземеш сапуна? Can you come help me with that soap? Да. Ей, тука виждаш ли го жълтия? The yellow soap bottle. Жълтия сапун вземи. Ей, тука. Тука, виж къде е соч. Ей го. Жълтия сапун, виж. Ей го. Не, а така, да, точно то. Ебричка, майн. А как да изкараме водата от тая шахта? От ета? Mm-hmm. От ета шахта? А от ета? Да. И на елони има, и букуци. Сега елонти се изкарат. На елонти. Викаш, не е проблем на елоните. Ама тая вода не изсъхва и не изсъхва. Тая вода ще ти кажа, ако като си направите капак и с някаква гъба, жит, да може да подгизне и стискаш навънка. Добре. Някаква по-голяма гъба. Добре. Тя поема водата и навънка. Да. То сега като няма капак, пак ще го навали, пак ще стане същата. He says she put the lid, the metal lid on this hole. And then to use like a sponge, to sponge the water out of it. Не, първо, а да. Да скачам ли долу? Долу, но трябваше. Първо помпата ще пустим. А, да. Може ми накрая да стягам. Дай да сега докараме помпата. Ще той да го дръпна, аз да ги сваля. Дръпа ги да не падат, да. You have the little, the standard crack, contractor's butt crack. There, little view. And that's their helper. I'm not sure what they're doing. Ето кое нещо стане. Да, по-голямо от зеленети. По-голямо, да. По-голяма капачка. Като розетка, как ще го прикараме той през тия кучета?
Камил, тъй тук направо през... Той... През сограта искаме направо. Ми... Да, де ходи тук, ще... През оградата ще го вкараме тогава. They want to get that long thing through this dog house, dog place, and on top, and then over here. But I'm not sure how they're gonna do that because they're very scared of the dogs. Който ни го е страх да влезе вътре и да да предава. От кучета ли? Mm-hmm. А, как? Който ни го е страх да влезе? Аз ще помагам също. Ако така, че не го е страх? Ами... Аз ще помагам. He says there's nobody who's not scared of these dogs. All of them are scared. А, помислете малко дали този ръкав няма да, да ви върши. Не, не, няма. Няма. Заходи до ръка. Той си... Той си има ръкав. Той си има заход. Да, той си направим. So they said that it definitely has its own sleeve. And it doesn't need the old pump sleeve. So... Yes, Casa. Yes, baby girl. Ничо го издърпа ми оттам, ама тя ще помогне ви кама. Трябва пак и не чуй да има вътре. Ай, тия майстори могат да помогнат. Няма, кой ще влезе вътре кода кучето? Те могат. Да, да, те са приятели с кучетата. Поне само е те, докато прехвърли. Хапят, че му хапят, ако гледат. Ами, по принцип не мисля, ама сега знам ли ги. Животни са. Че и са двето, ако е едно, ако са пригърнем с него във второто. Да. Че няма мърда ли човек. Взима кукла. So they've decided... I don't know what she's doing. What are you eating on my jacket? Okay, so now... А? Дайте да ги извикам тях двамата, а? Да, само докато мине поне тръбата до там. Добре. Той един човека там, не е знам. Ох, как им беше. Наско! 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 Ще идиш ли да го пипнеш и да го извикаш? He's not hearing me. He needs to be here to help. Яра! Ела, ако обичаш да помогнеш, че не могат да влязат тука. Само да прехвърлят тръбата. Да. This is the mommy of the babies. She's guarding the babies there inside the house. You see, right now she's guarding everybody. She doesn't like her. She doesn't like Hebru either. Недей влеза, недей. Оставя. Наско, здравей. Можеш ли тук да влезеш при нас? Че тя ги е страх от кучетата и да помогнеш. Ми ще пробвам? Да. Ако не мога... Мислиш? Колим кучетата и толкова. Е лапка. Бандит. Ей, там нещо да помогнеш. Само да може да прехвърлим ето. Да. Как да влезе, пък да може да фани. Давай. Аз ти ще да рискувам тия големи кучета. Знаеш ли му къде? Айде, давай. Амен, по-отзади, Марива. По-отзад. Дърпай да може има тамас. Те е патрини надолу, няма вече дяд. Да, айде, патрини. Аз какво да правя? Да помагам нещо. А, какво ще помагаш? Снимай сега там. Вечер ма пускай до видите. Давай. Да, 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 те вече са приятели отдавна. Давай. Друго и приятели, друго и сега да се запознаем. Тя е мъничка, тя е дебе. Да. Мерси много, Наско. Давай.
Няма нещо. Ти какво гледаш? О, ей сега. Ой, ти, добре, айде. He's really big friends with them, so he's able to help. Okay. So now they are descending that pump. Лека полека, шеф. Тя в търна. Тя 66 метра. 66 метра. Аз и тук да поддържам. Айте. Само айте горе долу да му идам. Добре. He says it dislocated his shoulders. So I'm just basically supporting that thing. Oh. Job here, but they're fairly flexible. I'm so surprised that they're so flexible in these pipes. A little bit of a break. Панава водата, как разбра? Ми чува, тя са шумна. He says it just dipped in the water. He heard it. Още към 30 метра има, да? Another 30 meters to go. I had a little bit of a scratch here. Okay. Да. С бетон нещо? Декинг. Подпорна стена. Да. И декинга ще продължи до там. Дървенията? Обаче тя ще е тая дървения, е тая. Давай. This is the decking. Material. I'm scared not to get hurt. I don't have any gloves. But they really managed to get this to go in like that because it's not supposed to be a flexible pipe. Wow. That is pretty cool. What are you smelling like? Ah, that's the end of it. Watch Jero's channel if you want to find out the whole assembling process that they did. Кабела къде? Това с кабела върна едно. Here's the big star, the real star of the whole movie. That's him. Okay. So now that we're in, what are they going to do about it? The water is propping it up. So that's why it's not falling down. Въжето? It's full of water. Въжето ще го прекараме отдолу, ще го въже. Въжето ще е най-отдолу. It says it's softening up the whole process because there's water in the hole. Ашко, чакай. Отвържи. Не тъй. Тази кука е за въжето, нали знаеш? Да, отдолу. Да. Така се оттуда. А тази дупка е за кабела. Да. Ясли, фигурирал. Разви сега той, разви, защото всичко има. Разви. Разви го, може да пусна помпата. Чакай, дай. What
the heck is going on here? Somebody's coming. Who's coming here? Koipa? Toka. Toka, This is the electrical man. He made he connected the pump with the wire, with the cable, in a airtight way. And let's see what they're doing here. Я видим как го направи, а? Той си го прави, тук че тъй, той си го прави. Той само на мода прекрам, той да си го изкрана. Давай, дърпай. Дърпай. Дара, тихо. Добър ден. Я се съм по фото. Как си днес? Добре съм, авторските права са скъпи. Ти не искаш ли да се гледаш после в интернет? В интернет ли? Аз се гледам. То е известно лице, всеки го. Тей ли? Медийна звезда. Бърдай ти от ножицата от клок. Ножицата. Ножицата. Не, сухиник. Яри! Няма маму. So he needs a scissor. Scissors. Now they're holding this. Банкетче пак. Ей така сега като го дърпаш ти жив. Но това ли те режима е там, виж ва? Така не е, той вече легнал в водата. Да. Ей там е фърли, там виж, там куфъра е тука. It's not heavy because it's actually softened by the water. Which is propping it up. Виж там резак, ако има резак. Е там черната ножица няма ли, ва? Има само нож, ва. Дай го, ми дай го. Дай нови него. А тук накрая ли ще сложим това отгоре? Да, да. А, ти си го намерил, ти си взял едно така. So that's what he's gonna put on top. To close up. Close up the gap. Я ще звъня. Е, колата, пиво, кушо. Колата е. Я не знам, аз своя хаджиди, това там митко бомбата ладих, викам чакай да мина да видя. Викам да му сложим две такива ушината. Две? Да. So he's gonna put... Той майка му е бил от болна, кой каш? Чего не знам. Едеш малко. Те са дърти, а те пълна, 90 колко годишни са. Също можем да стегнем с няколко свински опашки. За всеки случай, като допълнително. Тя работа ще го държи. Аз го съм надявам на тия куки. He says the pipe is actually holding it better than the, than the rope. Кой държи това? So these men are actually second generation installers of pumps. They work at the arsenal factory in my town. And their father, they're actually, these two are brothers. Their father was the installer back in his day, and they always came to watch what he was doing. And this little boy is the son of this guy here. That's why he's always bringing him with him. So that he can learn the trade and he can become an installer. This guy is the electrical man. Свири, ама нищо общо не. Какво имаш вчера там? This little boy told me that his father cut his hair. He did a really good job. They just live with him and his father. And his father is the one cutting the hair. Hi. Okay, so we're almost there. So as you can see, he's not even holding the pipe. Ти тръбата държиш ли изобщо или тя се стои така? Тя се стои. Тя водата сега в момента е такова. Тя водата я държи във въздуха. Да. Съм хлопала. Да. Аз викам, освен и тия две скоби, да сложим и две-три свински опашки. Какво държи свинската опашка? Нищо. Нищо, да сложим за всеки случай. Заради мен.
Толку знаю, че държи цялата труба, че трещава. То само да крепи тъй кабела. Хората като ги гледат тия видеа, после се обаждат, пишат коментари отдолу, пишат той трябваше те да го направите, но и не трябваше те да го правите. Постоянно ми правят забележки. А, те знаеш колко майстори има. Да, да. Много пък дето дават съвети, пък изобщо горите дето няма работа. Да. Някои казват интересни, полезни неща, други не. Не, полезното винаги ще го кажа, дето то е завидливие. Значи викаш свински опашки да е такова. Той е малки, а знае ли ги къде са? Абе, нали. Иди да вземеш 2-3 свински опашки. Къде? От турбичката ви там. А, той отиде вече. Батко ти. So we're almost there. We're just waiting for the... А, ай той добре ли е куката? Куката добре ли е затегната? Да. Ей та, дете. Там ти гледам, да. Да. А от другата страна, другата халка, за какво е тя? Ти са капаци, като ги фалиш, ако стане нещо, да може да я сдърпаш. То всяка със стена, нашо ще стане. Ама под другата кука няма ли нещо? Не, няма. Няма. So now they're gonna do this for me, because I wanted it. Just the extra precaution. And they're gonna put extra support for the rope. And right there in the middle, between those two connectors. Connector thingies. Okay. So, she's gonna cut that so it doesn't get in the way of the water. Ти трябваш с гумени бутуши днеска да си. А, ти си с гумени бутуши, браво! А, аз кога съм? He is with rubber boots. Край. Лек надо тук виши лъжите, го държи вече до края. Ама то дърпа и тръбата. Дърпа ли лъжите? Дърпа тръбата, тръбата. Да ли? Сега тръбата трябва някак си да я застегнем, тъй че да ни е такова. Знаеш какво? Дай тази чашка липашката включете да залепим коляното тук. Дай да залепим и го пускаш да лежи. Да. Трябва да залепим нещо, което да е толкова здраво, че да... А можеш ли да му сложиш още един свързочен нещо, свързочно? Да ги залепим и двете. Кое? Значи над зеленото да му сложим едно по-плътно... Ще има коляно, ще има. Коляно, да, полипропилен, да, да. Или някаква снатка. Полипропилен и да може го държи. Да. So he said we need to glue all that stuff together, otherwise it'll it actually pulls that pipe down. Ти с паялник с... Да, да. So he will actually use that heat gun or heat machine. Да скачам ли долу? Не. But the other guy... Тя заграна ли та машинка или не? Ах, къде е заграна ли, бяхме изключили. He didn't bring his rubber boots. Кога е изключена? Now they got a warm up the machine to... So now they gotta wait for the machine to warm up. Сиге. Оно е кабелче, къде отиде? Черното. Черното. Имаме го там. Искаш ли го сега? Искаш ли го? Ами не, аз трябва да видя, отде ще го прекарам. Ей го къде е черния кабел, не е ли там? А, може и там да. Там са го сложили. Знаеш какво? Ай сега запим да почва програмата, големия картаж, ще да правим тук и ти лек, тук съда да го навием и да издаме тук. Съда, къде ще го хващаме? Съда, ще направя... От тук с коляно, ще го дигна, ще направим тук един ес, разбираш? Постоянно да го фанеш с скоби. И да може да го стърчи насам. Да, насам да се стърчи. А съда трябва ли да е точно до дупката? Що не ни го сложим на друга стена, или? Що на друга стена? Ами да не е до дупката. Що? Може да го тръгне на тази стена. Да припомпа. Може да го тръгне на тази стена. Обаче много ще обикаляме.
Так, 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 ще правим. А, тей ли? Да, не можеш да направи една тетка, що трябва тези живота. То пак стате, ама то не му пречи, че и там. Как ти решиш? Как ти, харесва на тебе? So we're just discussing where to place the water, container. Ми ние затова сме направили шахтата да има място за всичко. Ама тя не е много голяма. So he is saying that the water container should be right there on this wall. But I'm saying it should be on this wall. And he says that there won't be any room to move around if we put it on my choice of wall. I will show you the container. It's actually really small. It's that one. What do they call it in English? Water? Is there a name for it? Membrane. Water membrane. Yeah, as you can see, that's the shape, that's the general shape of it right there, but you'll see it. Okay, I'm gonna cut here. The little one is having a phone call, and I will be back to show you the rest of this in the next video. I love you. Mwah. Bye.